Здравейте, малки патенца! Нов ден, нов видео. Почти нова. Аз вече съм на 27 заветните. Вчера имах рожден ден. И ще започнем да играем We Happy Few, което е една мега яка игра, чиято разработка следвам от много години, защото много харесвах първата игра на това студио. Compulsion Games се казват и първата им игра е Контраст, която също сме играли на стрим няколко пъти. Имам проблем. Много обичам Контраст. Днес най-сетне ще повторя We Happy Few. Реално Марти преди години я игра, докато беше все още в Early Access, но тогава играта имаше безумно много проблеми. И историята знам, че доста са я пипали. Някои неща хората са пак, че не са чак толкова добри, но като цяло виждам, че оценката на играта се е променила към по-позитивното, което е много хубаво. Много се радвам за което. Играхме докъде стигнах. Пламен, я кажи. Ето коя ми игрича. Exactly. Сега, много време се чудех дали да играя с контролер или мишка и клавиатура. И съдейки по коментарите на хората с неща от типа на можеш с мишка и клавиатура, но третия акт ще ти бъде малко мисля да играя все пак с контролер, който сега ще си плъгна. Клик and plug. Така, и тук бутам някакви неща. Не мога да пикам неща по дупка. Така. Контролер. Видим сега играта дали ще ми разпознае контролер или трябва да я рестартирам. Игра, справяш ли се с случващото се? I don't think it is. Компютърът ти от тавана ли виси? Ами ето тук до мене. Ето тук. Yes. Не е толкова голям компютър. Средно големина компютър. Още е, че трябва сега да рестартираме играта. Секунда! БРБ. Момент. Значи, чувате което се случва. О май гот. Holy fuck.
Доста е криминално наистина. Ега! И зареждаш неща. Вероятно е Москева. Браво. Хубаво. По-десно. Хъй. Сега мога ли да... Добре. Странно ми е, че 2021 вече не сме си почнали игрите да могат да свичват самички между тези два инпута, но не, това са дреболи. Защото, о май год, нямам търпение. И ако случайно Джой е тук, моя чудесна Джой, много ти благодаря. Много време се каня да подсъквам. Мога да играя с някой друг? Може би по-нататък мога да отключа други герои, с които да мине играта. Знам, че по принцип си автор. You're here for a story and to explore a world. Strangers don't much mind you and will give you plenty of warning if they decide to attack. Normal. You enjoy challenge. Strangers are suspicious of you and you need to know the rules to blend in. You love a good fight in a harsh world where people don't much like you and your survival is an open question. Oh wow, може да си правиш custom difficulty. Oh my god. Може да се дали има permadeath или не. О, това е много яко всъщност. Обмислям да си я играя на easy. Може би на normal. Нещо и да се чудя. Защото по принцип, знаете ме, не обичам много битки в игрите. Но тук мисля, че не е толкова за битки, колкото дали спазваш механиките на играта. Yes. Yes. Queen ми казва do easy. Плейнот какво трябва да е минус 50 DKP. Ступ. Хай, ради. Много готина игричка. Хай. Go hard or go home. Добре, хайде ще правим нормал, за да мога да апизна both of you. Happy people have no past. Well. Ще има да играя с винаги тази игра, ако е на хард. Абсолютно да, аз съм... Не че нещо, но не съм трайхард като Влади. Редактор. Oh, heavens no. Oh, no, we can't have that. Oh, wow. Да, това е доста орвелско. Хейстингс прав. Кой ли е този момък? I should just take my joy, shouldn't I? Окей, можем да спием лекарствата. I need some joy. Don't we all? Пише тук, Hastings Brothers win scrap gathering prize. Percival and Arthur Hastings were the surprise winners of the scrap drive. Okay, може би ако... Okay, let's remember. Не знам, какво ще ми даде това сега. Не искаме да спим лекарствата. Percy! Fuck, тези лекарства. Percy! This person was melted down and used to support the war effort against the Soviets. What have you been up to? No one's seen you for hours. Oh,
Nose to the grindstone, you know. Then why haven't I heard a single whoosh through the door since 10 o'clock? Did you forget we're having Deirdre's birthday party? Oh. We've got a piñata. Right. Nice. Brilliant. Of course. Have you forgotten your joy? Of course not. Snug as a bug on a drug. Well, come on then, finish up. Just have a few more pages. I know you're very busy. Then don't take too long to finish. Aha! The power cell's empty. Well, what will you do? I'll get a new one. I remember this, Sass. I remember it well. Окей. Взимаме си това нещо. Мога ли да... искам да си изправя. Какво друго имаме тук? Arthur Hastings, Employee of the Year. Department of Archives, Recycling and Printing. City of Wellington Wells. Wellington Wells. Как ще си кръстиш? Как ще с тези книги? Persuasion. Municipal Regulations. Тия вече никакъв начин не ги видя. No idea. Search small table. Кой е този бутон? Трябва да има инвентори. I haven't had breakfast or lunch, so I'm really looking forward to a slice of real cake. Сигурна съм, че ще бъде real cake. Каквото и да е. I love what you've done with your office. It's so homey. Мацка. Какво ме нахлеби? Place power cell. There is now a curfew in effect at night. Any civilian on the street... What are we going to do, Arthur? We're brothers. We'll look out for each other. That's what we'll do. Percival and Arthur Hastings were the surprise winners of the scrap drive. Arthur told the judges that his brother had a photographic memory. Percy knew exactly where all the old cars and prams and things were in the Garden District. Percival himself rarely speaks to strangers, apparently. The scrap will be melted down to be used to support the war effort against the Soviet Union, which is by all reports going splendidly. The brothers brought in a record 1,654 pounds of scrap steel, winning them, holy hell, £50 victory against communism bond. The second prize went to Alan Unwin, who brought in 315. Предполагам, е добре да го цензурираме. I'm guessing. Ако Персивал все още е жив въобще. Добре, хайде ще го оставим така. Пък, каквото. Не знам и от какво значение реално, каквото ще се случва от сега. Hello, Крас и Оги. Oh, thank you. Thank you very much. That's a past we can remember safely. Well? Oh well. I expect you in the conference room presently. Don't dawdle. You don't want to miss the piñata. I would never want to miss the piñata. Wasn't Prudence supposed to be coming back today? I made her a welcome back card. General Robert Byng, the municipal liaison to the Occupation Authority, appeared on Parade Street late last night to speak to a crowd of citizens urgently requesting clarification of the new child registration rule. As most Wellingtonians know by now, all children who will be under the age of 13 by July 22nd must be registered with the authority. General Byng clarified that the deadline for registration is next Thursday. He refused to speculate on the rationale for the registration regulation.
I cannot illuminate the regulation any further because Colonel von Stauffenberg has not informed me of its purpose, stated the general. I imagine and hope that it has something to do with maintaining nutrition for our growing children at this time of scarcity, but the OA have not told me so explicitly. He reminded the crowd that the occupation has so far been extraordinarily orderly and peaceful, and that citizens' continued obedience to legal orders of the OA is crucial to maintaining goodwill with our visiting. Man, I don't know. I guess we accept it. No, thank you. Oh boy. Това най-вероятно не искат да остава в регистъра. Drug trials a qualified success, says Robert. The first round of trials of a new anti-melancholic medication have been a qualified success, stated Dr. Alexander Gross, acting head of the Melancholia Studies Laboratory at the Royal Victoria Hospital. The drug reduced melancholic feelings in 28 out of 30 despondent rats over a 20-day period. Щом на плъховете работи, значи за човеците е супер. Despondency can be induced in rats by repeatedly giving them electrical shocks. Despondent rats take up to twice as long to navigate a maze. After administration of the drug, previously despondent rats regained up to 50% of their navigation speed before administration of the shocks, stated Dr. Gross. The drug now has to be tested in human volunteers. Citizens who wish to apply as a potential volunteer, there is already a waiting list, can do so at the Royal Victoria. И така ще го става тук ви е гадно. Restore, no canister. Oh well, guess I'm done. Дълъг ден. Много дълъг ден. Тези дори не мога да ги проверя. Искам ли да си намеря хапченцата? Аз директно целите ги хвърлих тук. Мацката някакси не видя, че там е пълно с хапчета. But why would she? Този секси Union Jack. City Hall, Wellington Wells, Sharon Bureau. Beauty is truth. Как смеете? Do you think the canister wonders what life's like outside the tube? Of course he'd have to break the tube to get out. That would break it for everybody. Принципно. Where's lockpick? Clive Birthwhistle. You're off at the party, aren't you? Is he? Where's my journal? Мисля, че още мога да си отворя журнала. Oh, that's sad. Restricted area. No unauthorized persons beyond this point. No sorry. Search waste bin. О, не, би било ужасно, ако някой започне да тършува тук, нали? Какво си ти? Which means gin. Okay, what you call gin? Requires lockpick. I need lockpicks! Ти защо светиш? Ри! Statistics. Total time played. Окей, а това е писмото, което намерихме по-рано. Oh, look, Mr. Bing has written Clive a letter. Dear Mr. Birthwhistle, it is so thoughtful of you to suggest how best to rearrange the department. I am always grateful for suggestions from junior staff on how best to do my job as director.
However, I am afraid that it would be destabilizing to swap your office with that of Mr. Hastings. Как смеешь, пичага? Иска ми прозореца. Fortunately, turnover in this department is high. If Prue doesn't return soon, I don't see why you couldn't have her office. In the meantime, I suggest you pop another joy, and you feel the sunshine on your face, whether you have a window or not. All the best, Victoria Bing, Director. Oh, Victoria жена. Oh, it's Miss Bing. Oh, wow. I kind of skipped that part. Take that, Clive, you little shit. Oh, кефиче, Артур. Си, казвам мнението и в тези бележчици. And here's a letter, and I am almost positive it's Clive's terrible handwriting. Dear Director Bing, one of your employees is a subversive and may even be a downer. I overheard him in the commissary telling a friend that he thinks that his job redacting old articles is silly, and what's so scary about the truth? He is very tall and slim, with black hair and brown eyes and glasses. I know I should have asked his name, but I am a naturally shy woman, and there it leaves off. A shy woman, are you, Clive? You're just a nasty, manipulative schemer. Clive. Буклук такъв. Как се прави? Little shit. He wants my view. Yeah, he does. Виж ми каза, че е готов на доста. Само и само те махне. Compulsion Games. Това е разработчика. Cheeky shits. Как са се сложили на стената? User Oh, let's see what Miss Bing thinks of your work now, Clive. Farm workers expected to return from Germany. Forest harvesting and frost painting the valleys of Torrington, Wellington, Wells. 129 volunteer farm workers are expected to return home within the next 2 weeks, states Sir Robert Bing. Each highly paid and well-fed volunteer worker replaces one German soldier heroically fighting communism on the Eastern Front. Unemployed men of Wellington Wells who are interested in volunteering for work in Germany in the spring should contact Hauptmann blah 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 blah. Добре, we shall censor everything. Not sure about that one. General Kimmel. Wellington Wells once again has taxi service. Bicycle taxi, that is. The enterprising young Nigel Hemmingford is now carrying paying passengers along Parade Street. He is also willing to take up 2 customers at a time anywhere in Wellington Wells. Mr. Hemmingford, 17, built his taxi out of 2 bicycles with the assistance of his father, Edmund Hemmingford, known locally as the Wicker Man for his mastery of the art of crafting wicker. The seating of Miss Hemmingford the Younger's bicycle rickshaw, as he likes to call it, takes its inspiration, according to Mr. Hemmingford the Elder, from Roman racing chariots. Contrary to what you've seen in old movies, these had to be as lightweight as possible, yet sturdy. That's right. Kensington Meadows Boat Club, the Mitya-Nickish Dance Orchestra English Girls Welcome. Thanks to the heroic efforts of Colonel von Stauffenberg's efficient mechanics, the Wellington Under will restore limited service. The following station will be served from 1 hour after curfew ends to 1 hour before curfew begins. Waterloo, Minorca, City Hall, Trafalgar, Terme, Victoria. Tickets at 1 silver 6p for the aged. Details are available at stations during operating hours. Всичко съм зарирала.
Какви пичове съм? И ще взема тази батерия, защото съм буклук. Защото съм буклук, Клайв. И пак не съм по-голям буклук от теб. Защо? Какво да има? Кой пуши тук? How am I supposed to pop my joy? Prudence. Whatever happened to you, Prudence? Нещо ми каза, че ще намерим навънка. Something tells me. No, no, leave me alone. I took my joy. I took my joy. No, leave me alone. No. Oh, hi, Arthur. Oh no. There's no excuse for more feeling bad one. Jammed. Let me in. This is Dr. Jack Worthing, saying my prescription for you is stay well. We seem to be a bit behind in our work now that you mention it. Wow. Този празен свят. Good. Good indeed. Hello, Onyx! Привет. Аз съм една малка британска джипчийка. На име Артър. Мога ли да бъркам тук или... Не, явно не. Окей, нищо тук. Да, малко сте назад с работата. Не, че нещо. Power cell? Yes, I want this power cell. Обикаля ми събирам батериите на всички. These are some good quotes. Това е на сградата по среща. But you're just having a lot of trouble getting out of bed. What could it be? Ask yourself a few questions. Do you feel pain in your bones? Are you having trouble catching your breath? Do you find that you bruise easily? Are your teeth a little loose in their sockets and you're under 70 years old? Is your mouth often dry? Do you have scorbutic tongue? Other symptoms you might have are red or purple spots of the skin, especially on your legs that look like this. What? Do you find your muscles are sore even when you haven't been overusing them? Well, you may have scurvy. And congratulations, this is one of our traditional English enemies. And like all traditional English enemies, we beat it before, yes, and we'll beat it again. Колко често се случва хората тук да имат скорбут? England has traditionally ruled the seas. Rule Britannia, Britannia rules the waves. Britons never, never, never shall be slaves. And that means that our ships have traditionally been out at sea for long stretches at a time. Sailors used to eat nothing but ship's biscuits and salt pork. I could do with some salt pork right now. But if you eat nothing but, you're going to get sick. You see, your body needs vitamin C. But biscuits and salt pork don't have any vitamin C. So sailors and long English voyagers would get sick. Да имам скорбут и искам просто да се чувствам добре за това, че имам скорбут. Put it in their rum, don't you? They're not going to give up their rum, are they? Even if it tastes a bit limey. And once they were drinking their daily rum with lime juice, well, they got to liking it. That was called grog. Yes, and that's why we Brits are called limeys, because we learned to put limes in our grog. Citrus fruits are just packed with vitamin C. So, why are you getting scurvy when you're not on a boat? Well, I'm afraid some of you have been a bit naughty. You're eating bread, meat, and you're not having a traditional English 2-veg. Some of you aren't even eating your potatoes.
Imagine that. Well, bread does not contain vitamin C. And if you're eating millet bread or moss cakes, while they taste perfectly acceptable, they're not good sources of the C. Бутате хапчета за абсолютно всичко, но не и за витамин С. Дарлинг. Просто мене скорбявате. Чакай, какво е скорбява? Скърви е скорбут на български, нали? Лей, I'm confused, кой ще свърши тази реклама. Не мисля, че това е реклама. Това са разни образователни такива филмчета, клипчета, които се пускат на жителите на града. Това е jammed. Готови ли сме да влезем тук? There you are. You nearly missed the piñata. It's the most adorable Spanish custom. Uncle Jack did a whole show about it. You smash it until all the sweets come out. Come on, hit it! Hit it! Hit it! Go on, give it a big old whack! Do I want to? It's not a piñata. Това не е пинята. Of your joy. Take one of mine. Oh my lord. He's a downer. Call security. We've got a downer. Oh no. Probably a bad time to ask for that raise. Iron. Oh my god. Put that down! You! You smell gas? Flaming Nora. Forget him, there's no time! Is the country with no past. Oh boy. Грубява ни ще сте. Oh, jeez. Hi, Pyro. Hello. I'm well. Бивам. О, явно не бивам, щом не си пия хапчетата. Quite naughty. Не помня ти докъде си играла играта или не помниш до какъв момент си е разцъкала. Вау, това е много сериозно зареждане. Пише, че ми генерира света. Това е интересно. Christ, I thought those bastards chased me. There were bridges, weren't there? And tunnels. I'm pretty sure I'm not in the parade anymore. I don't even think I'm still in the village. Тук къснах тази тръба. Дали някъде на земята? Ще е много готино continuity да има тръба на земята сега. Да играем става и сега 3 години на комп и накрая просто го изтрих. Много сад. В принцип не е хубаво да не си пиеш хапчета. В принцип да. Well, I'm not getting out that way. Явно няма да от тук. Дано ти се налага. Yeah, yes, се надявам. Use safety helmet and gloves at all times. И ми я пукаха и сега ще видя. Чек. Какво си ти? Distribution node. И тук най-вероятно е затворено. Those bobbies seem to have locked me in. I suppose they were worried about the gas. Terribly thoughtful of them. Oops. Thank you, bobbies. Много сте добри. Плъх ли беше? I searched the desk. Coin! I got some coin!
Някаква изоставена такава станция на метро. Невероятно. Една от тези, за които четохме. Тук чух как някой мърда обаче. Къде? Къде се крие? Search toilet. I love searching through toilets. Hello, това една игра, дето я водих като подобна на Bioshock. Това ли е тя? Не съм играла още Крикс. Не съм стигнал до нея, но най-вероятно и не ще разцъкам на стримче. Този кабинет е empty. Oh no, take all, yeah, hell yeah. Ти си empty, нали? Да. Къп. Diary of Prudence Holmes. Was this a mistake? It seemed so clever to disappear first, rather than trying to brazen my way across the bridge. After enough joy, they'd forget they'd ever known of Prudence Holmes. Honestly, Clive would take my office, and they'd forget anyone was ever in it. But now that I'm here, I wonder, should I have put my trust in Mr. Kite? And where are his bloody instructions? In the abandoned house, yes, but which abandoned house? They're all abandoned. And how to deal with all these wastrels. My God, they look like something out of Dante. They'd chase someone out whether they wouldn't take their joy, but we never really thought about where they went. I knew we chased him out when joy made them sick, but I didn't know it was here to starve and weep and remember. I assumed they were sent to a sanatorium, a decent hospital, but I suppose that's what I wanted to believe. We're all complicit. We know without knowing, and don't want to remember, so we don't. My God, I can't wait to get to the mainland. Well, Arthur, you've gone and done it, haven't you? Not only rather spectacularly quit your job, but you're down and now. The townsfolk will unleash the hounds, or they would if we hadn't eaten them 20 years ago. The wastrels do not seem terribly friendly. I hope they aren't really cannibals. Oh God, I'm one of them now, aren't I? I've got to get out of Wellington Wells. I've got to get over the bridge and off the islands, which means I've got to get back into the parade district, don't I? Which I was just chased out of. Brilliant. What in dog's name are you thinking? Percy, I saw his picture from just before we put them all on the train. God, all that horrible grinding steel and the screams. Oh, he must hate me. Why did I tell the Cherries I was already 13? They were only off by 10 days. Why didn't I keep my mouth shut and get on the train and go off to Germany with him like I promised him? I can't remember. But I promised him. That's got to mean something. I've got to go find Percy, wherever he is, and make sure he's okay. P.S. How long have we been eating rats? Добре, ти вече съм ги чела. Prudence really did run off. And she ran this way. I wonder if I'll see her again. Oh boy. Що можете да стрелим да питам? Не съм. Само още. Геймерите са най-мизерните хора, само те претърсват кенефите за нещо полезно. А някои без да искат пият от тях. Ти един абандон хаос, ще го правя. Първата ми работа в FPS е вие дали са активни чешмите и туалетните, ако не са минусна точка надолу. О, явно мога да пия. Drink. You're well hydrated. Nice. Аз си нямам манерка все още. Добре, търсим манерка. Няма да пивам там. Музика ли чувам?
Някакво радио. Боби пин. О, ето ми го локпика. Още една празна. Loose screw. Scotch. Добре, вземем всичко. Тук имаше някакъв крафтинг все пак. One tools away from you. I would love to. And the hell mama. What? 6th of October 1964 to Mr. James Watt, Chief Engineer from Rupert Underhill Station 4. He's not off his joy. He's lost the plot completely, and he's holding all the carrots, and he growls at me when I try to eat mine. I'm going to try to talk sense to him, then I'm coming back to the village. Duty be damned. What? What? From Jim Wall. Dear Rupert. Oh no. Funny. Okay. Are you quite certain Teddy's off his joy? Perhaps he merely forgot. You've got to look after your beats, man. Have you tried tying a string around his finger? That always helps me. Anyway, I can't reassign Teddy because I haven't got a replacement. All the juniors are off at Cargill. The subsidence has been severing all sorts of connections, and the Motlin must flow. Really appreciate you sticking by your post. If we don't do our duty, who are we? But try the steering around the finger. I feel certain you will manage the situation. И нещо ми кача не помогна. Амкал. Някакси. Big surprise, big oof. You can craft many things in the crafting menu. Yay, dirty bandage. Whoa. Getting a nasty infection is better than bleeding out, right? Nice. Proper suit. Какво ми трябва? Един sewing kit и 6 clothes scrap. Нямам нито едно. Fitted with the proper decent sort of people. Irritates the wrong sort though. Where to conform in the village or parade district. Hello, creature. Hello. Jimmy Bar. I can make a lockpick. Трябва ми 2 боби пинчета за lockpick? Що не може сам с един? You know how everyone in movies can pick locks? Now you can too. Window locked from the inside? No problem. Just use brute force. That's how you do it. Okay, карта. Okay. Herbalist heal better. Odd man out, defensive and sarcastic. English repressed. Runs quite fast. Unremarkable, can hide and play inside. For example, on benches, if not in line of sight, angry people. Перфектно. Не съм искал това да ми е специалния скил. Unremarkable. Окей, ами май няма друго тук. С какво те лъжи този лош Fallout? Я кажи. Оплачи се от него. I'll need some odds and bobs and bits of metal to make a lockpick. Кажи честно. Nice. There we go. 3 years of the salamander and me getting into constant trouble finally pay off. It's nice, yes. It's nice, че можеш. Това чупи ли локпика? Има ли сега локпик в себе си? Да. А, не. О, щупи го. What? Are you... What happened to him? Or rather, who?
Руперт Андърхил. О май год, неговия колега го е изял. Are they going to hurt us? No one's going to hurt you, Percy. I promise. But have they hurt the city? I don't think they'll blow anything else up. Why? Because we surrendered, I hope. Well, what are we going to do, Arthur? We're brothers. We'll look out for each other. Yeah, that didn't work out. Somehow. Няма повече по-бипи неща. Как се наричаха на български тези? Нещо с П? Не мога да се. Empty signage. Limit joy to once an hour. Jesus. Опитам се да се сетя на какво ми напомня фонта UI на интерактване. Нещо на Obsidian, като че ли. Може би Prey. Не съм играла Prey. Окей, няма нищо в него. О, мога да го нося. Не знам къде да го хвърля сега. Okay, I have a mnemonic stash. Съжалявам, рупи. Ставам се тук малко. Oh my god. Oh my god. Добре, какво ще имаме тук? Неща. И какво? Не са го послушали? О, това значи ли, че извратения му леко болен приятел е тук някъде? Ще ни нападне всеки момент. Boy. Diary of Theodore Minor. I look into the lights like the doctor ordered. I could swear I see shapes in there, moving around like shadows, but made of light. And there's shadows all around, a ways around the corner. He keeps turning lights off. He says he wants to save the bulbs. He's trying to make me think I'm going blind, isn't he? How he loves to feel superior. Took 2 joy that I... just so I could stand his ugly face. Why won't it work? Has he swapped them out for something? Paracetamol? Jelly beans? Jesus, I haven't had jelly beans since... Have we ever had jelly beans? I hate when he talks in that slow, condescending voice, like I'm a child. I'm not a child, am I? I don't even know any children, obviously. Jesus, what's wrong with my joy? There he is, scritching away in the corner. Scribble, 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 Mr. Gibbon. And then the whoosh of the mnemonic tube. He's blaming it all on me, what happened, isn't he? He says it's his missus. I don't believe he's still got a missus. With his big mossy teeth. I bet she went on holiday long ago. Was I married once? How did it end? I get an awful feeling in my stomach. I'm not sure I'm going to enjoy remembering. Something is all fucked up about the joy, and he won't send me home. We've got to stay here. Duty. I can hear him crunching in the dark. It isn't rats. It's his big mossy teeth. I lie awake and picture squeezing his throat till he turns the colour of my carrots. He bloody well stole. He's plotting something. Let him try to weasel out of this one. I saw him writing those lies. Reassign me, will he? Of my joy, am I? I'm bloody well tripling up, and he knows it. October 6th. We've come to the end of our time. We've come to the end of our time. Кофти. Well, и Теди. И този пич.
day. Having some issues. Your stash has limited storage, crafting components, so it can be used anywhere. Окей, това е nice. Мога ли... Как точно ги изторвам тези компоненти? Защото аз сега имам някакви неща, които бих могла да прехвърля. Move. Okay, mix you with the very bit time. Crafting ingredient. Добре, crafting ingredients директно ги хвърлям там. Ти какво си? Device opens one simple electronic clock. And the magic smoke escapes and it's of no use anymore. Used to open electronic clocks. Ха. One time use? Сериозно? Доста тъжно. Това може би това е добър бърна. I took to joy just to be able to stand your face. Yeah. Като го прочетох втори път и... It suddenly made sense. Добре, и сега мога ли, докато съм тук? Чувам ли някой да се движи? Maybe not. И сега, ако си отворя инвентара, мога ли да крафтвам? Ако искам? Да! Супер, добре. Чудесно. Уф. Requires keycard. Брат, сигурен ли си, че нямаш keycard? Не може да го е сложил. Някъде по повърхностите. Времето тук го бяхме открили. Но и по земята няма нищо. Тази карта май ще е някъде другаде. The hatch looks shut. I'm gonna need a way to unlock it. There must be a switch in one of these rooms. Too bad I don't have any other hatches to go to just yet. Unlocking fast travel hatches will allow you to quickly and safely travel to other unlocked hatches using the underground train tracks. You can also select any unlocked hatch from the map, no matter where you are, so long as you're not busy, and be instantly magically teleported to it. Well, that's nice. Макар че, да, както разбрахме, също може да се телепортираме никъде. Мога да идва от тук. Окей. Но пак не знам тази карта къде е. И какво се е случило в тази стая? Не виждам да има някой вътре. Нещо изглежда сякаш е било заблачено вътре. Но добре, нека да излезем навън. Electrically locked. What? Окей, не са тези неща. Може би искат да спя. Тук ще става доста крипи тъмно. Всякакъв бях. Окей. Хело, спектърче. Тук май влезе всичко. Въпреки че бях пропуснала това в коридора. Няма нищо. Вълченце.
Да ке пате, нали? Да ке пате. You absolute mudlot. Гавриш се с това колко бавно се чувствам. Thank you, Вълче. Thank you на теб, Спектърче. Аз за тук дойдох. Find a way up and out. Ще гусеница. Мога ли тук да изляза? Това ли е това? Трябва да изляза от тук. Тук пише ли нещо? Чух как нещо тук помоли. И просто си представям как трябва да си тръгнеш, като влезеш в някои от туалетните или... Скоча върху тази туалетна, ще се отвори ли пътя към Министерството на магията. В Великобритания сме, така че абсолютно да. Клик. Ха! Кликни, Рица. But yes, I have searched this toilet far and wide. Чувствам се добре хидратирана. Защо ми пада здравенцето? Виждате ли как ми пада здравенцето отстрани? Така, там какво имаше? Там е онази стая. Там е коридора. И си вратата. Drink from toilet. Нямаше да се очуда, даже по-скоро съм очуден, че я няма тази опция. Тъй като се подразбира, че щом не си пиеш щастието, значи така или иначе имаш много грешно с тебе. Може би трябва просто да ударя компютъра и той ще ми снесе стълбата. How about that? Нали? Клас ботъл. Мога ли да го идна нагоре? Как се иде неща? Left. Това не свърши работа. What about... Ето така. Аз го пия. О, Jesus, не, искам да го щупя. Хора. Мога ли да те хвърля? Throw. Ето така. Оп. I don't know what I expected exactly. Но не беше това. Не бих казала, че беше това. Ох, има hold Y to hack. Защо съм така? Господи! Пич! Get off! Пич! Искам просто да изляза! Wet blanket! Wet blanket ми вика! That's the first fight I've won since primary school. Actually, I think it's the first fight I've been in since primary school. Ох. Пич, ще трябваше така преш.
Why you gotta do me? So dirty. Craft lockpick. О, вау, има опция. Директно да крафтна локпикче и да го отворя. Не мисля, че ще имам достатъчно локпикове. Metal bits. I take the metal bits. But just because it's easy, doesn't mean that it's not true. Не. I don't think so. We press the button. Окей, този голям бутон. Това е единственото нещо, което прави. Знаех си, че видях някой да минава от тук. Или по-скоро да... The fuck? Oh no! Rotten potato. Какво намерих? Намерих мусташа. Oh no! Huffs and puffs. Oh, thank you, Наско! Много ти благодаря. Ти къде сега ще се отвориш? Явно няма. Окей. Didn't wanna open you anyway. Oh my god, пичага. You creepy mofo. Добре, нека да отворим и това тук. Интересно да видим какво. Няма да кихне. Аз съм силен човек, който не се нуждае от това да киха. Добре, само този ли се отваря? Turn on radio. О, да, добре. Той да е. Hello, спектрички. Добре, искаш ли и ти да отидеш там? Ивана. Така, ето така. Оп, при твой любим приятел. Даже мога ли да се покатеря там? Оп, не мога. Да. Всъщност, окей, айде сега ще те хвърля. И ако се кача тук, мога ли да взема... Не. Искай да ги скрия там, в дупчицата. Толкова ли е лошо от моя страна да искам да скрия труповете в дупката? Всъщност, чакай само да прехвърля всичко, което носи, защото ще се изям, ако изгубя тези неща. Crafting ingredient, yes, all of you. Can cause food poisoning. Great, cloth scrap, yep. Hello, Psychoman. Малко щастливи. Някои тук са доста щастливи. Сега да си пили джойчетата. Разходката из Хайтаун. Арант. Тя върви доста трагично за сега. Още не сме излизали навън всъщност. Decent sorts. Окей, може би има някакъв шанс да ми се скъса тази дреха, тъй като има опцията да крафтвам нова. Да не знам какво представлявам. Да го хвърлиш, не можеш да извикаш. Happy few! От малкото щастливи. Да. Вече нацелихме мекото. Stops bleeding. Increases maximum stamina for moderate time. Food. Чувствам, че на нашия пич му трябва храна всъщност. Така че сега ще набутаме този морков в устата. Да се кефи.
И преди да излезем ще отидем да пием вода пак от тоалетната. Найс. Найс. Тук не виждам къде е всъщност. А, това там ли е? Да, ето там се е скрил. I knew I'm not going insane. Да видим света какво има за нас. What does it have in store? The bridge. I've got to get to the bridge. In the parade district, which I just got chased out of. Brilliant. Ah, the train station. If I can get to the train station, I can just follow the old rail tunnel all the way to the bridge. Be nice if there was a map, wouldn't it? I suppose back in those days we could remember where things were. Oh, you poor baby. Point of departure. Вау, доста е порутено. Okay. He has to get to the bridge. He has to. Still, they come back. Liars. Те просто взели децата. Ма и него са го взели като дете. I think this might be the one Sally and me tried to blow up. I always wondered what happened to the letters. There was an awful lot of smoke. Where am I going? They aren't coming back. Yeah. Buck. Weapons will break after repeated use. It also upsets people when you carry them around openly. Okay, Okay. Really? Let's go change the video. Потребуем. Use. People somehow never notice Arthur when he's sitting down unless they're already enraged at him. Just doesn't work at night though. Dig spot discovered. I hope this doesn't give me food poisoning. Най-вероятно ще е. Така, и какво открихме тук? Някаква карта? Не. Needs. Окей, hunger, thirst. Сега си добре. Joy, но процента health. Actually, health е доста зле. В момента поради някаква причина. А какво е dig site? Where do I dig? Аха, ето това тук. Мога ли да... зумна? Окей. Трябва да дойда тук някъде. Well, let's see. Така, този тик сайт, къде ми спада картата? Разбира се, че не виждам картата. Някъде натам трябва да копа. Тук. Изглеждаш като нещо закопано. Ла-ла. Yes, please. Charcoal. Flimsy cricket bat. Okay then.
Колко често се намират лопати? Не знам дали сега да си я пазя. Мога ли да еквипна този крикет бат? Да. И сега той дойде на място на лопата. Пирфе. Head boys rank. Low boys wank. Уе. Смешните типове. Look current. На горния етаж мога да ида. Има ли нещо там? Съм сигурна, че мога да ида. Добре, кажем, че няма нищо. Must say, good sir, the weather today is absolutely brilliant indeed. What can ruin such a perfect day? As a matter of fact, sir, I find myself quite disturbed by that shovel you're waving around. Pardon my curiosity, but for what kind of undertaking you might use it? Oh, nothing you should be concerned of. Bonk! That's what we do with shovels. We do them bonk. Freedom is in peril. Defend it with all your might. Шанс да попадна на хора тук. How scared should I be? Excuse me! Excuse me! Hello! Няма някой там. Requires Jimmy Bar. Нищо не се чува тук. Помня, че имаше някакви съобщения и по такъв начин да разбираш всъщност как къде да срещаш някакви хора и такива неща. За мъч мистери. Това е врата. Ти я видиш. I am coming for you, Percy. I haven't got it all figured out, but I will find you. Heal thyself. Защо реши тук да ми дадеш този квест? I am most confused, of course. Тук ми го дава. What does this mean? Помня, че тук имаш някакъв много сериозен шанс да се натъкнеш на неприятности. Unknown location. Percy once told me how you could make a healing balm of rows of Gilead petals. Gilead. They're red flowers, aren't they? Wish he was here. He'd know where to find every rose of Gilead in the entire garden district. Of course, if he was here, I wouldn't be in the garden district at all, would I? Ама се срещат един носи лопата. Другия бе, защото е тая лопата. Ходи да сръви. Същата. Guys. Tea party. I pick up the teacup. Аз като един готин пич събирам всичко. Защото готините пичове крадат от чайни партита. Obviously. Rotting meal. Уф. Уф. Дали сега някой ще ме набия заради това, че откраднах тия неща? A rose of Gilead. Percy told me about these. Maybe I can make some sort of ointment to put on my wounds. Otherwise I'll never feel better. Craft healing balm. Okay. Аз са такова... Само едно-две да събера. Не повече. I'm not greedy. I'm not greedy at all. I just got any more petals? Berries? They grow all over the garden district, don't they? I guess I can eat these till I run across a pub. Сега ще се намерим пъб тук. What are the odds? Blue currant. Rowan berry.
Добре, нека да крафтнем. Tea party. Nanny's tea party. Do come in your finery. Remember your manners. I'll try. И правим healing balm. Rose of Gilead petal. Едно дали ще ми... Healing items appear in your first... Quick slot automatically. From your first quick slot or from inventory. Yeah, аз искам друго да еквипна. Tea leaves, useful for brewing all sorts of things. Essentials for civilization. Okay, well, I want the healing balm. Yeah, It works. I feel loads better. Percy was never wrong about a thing like that. Percy звучи като пич. Окей. Какво друго? Какво друго? Мога ли да скача там? Мога ли да... Е, така... Не, искам да... Ой. Не. Явно не. Jumping doesn't work that way. Yes, bro. If it wasn't for the war, I bet he could have been a great scientist. You don't have to chit-chat to be a scientist. Имам високи очаквания. О, като висок човек. Naturally. Имам високи очаквания. That's how it works, right? Другата страна има ли нещо, като ми трябва? По-скоро не. Там горе-долу има някакъв третия етаж or something. Мога ли се? Добре, явно не. Search rubble pile. И намерих. Порових тук в тази купчина боклуци и намерих 3 камъка. Много се радвам. Много се радвам с тия 3 камъка. Аз... Тая игра осъзнава ли аз какъв съм... Клептоман не е думата. Аз съм една траш панда. Аз обикалям и виждам неща за събиране. Не, ох, не иска да го хвърля. Фак. Не исках да те хвърлям, Греям. Чакай, исках да те сложа някъде при някакви цветенца or something и така. Импозата са ми високи очаквания, имате ниски такива. Не спирай го и него. Ето, тук има цветенца. Ето тук чака. И може би сега ще прочупа. You never know. I don't know, man. Extract car. Hell does that even mean? Boot has been opened. God damn it. Pocket expansion kit. What might that be? Increases weight limit slightly. Oh yeah. Може би не да идем на там. Отваряш ли се? Ти отваряш ли се? No. Ама леко опасничко. Леко опасниш. Не бях
тук, нали? На някакво друго място бях. I think. Нали? Абсолютно съм била тук. Съм направила едно кръгче. Упси. Ауч. Взех хитрото решение да ме домързи и да си поръчам пържени пилета, вместо да ходи до магазина. С това си поръчаш пържена пиля никога не е лоша идея. Каквото и да се случва в живота ти, никога не е лоша идея. I used to get food from across the bridge. There must be people out there. Ще си кажеш. Хора, от другата страна. Виждам ли картата? Какво е? Track access shelter. Окей. Abandoned house. Коя от всичките изоставени къщи ни трябва? Пети 19. Че след не се приберем, за да оставим всичките неща, които не събрахме, защото не знаеш кога ще те хванат. Само да имах да си топля кофата с пиле. Конзолата на KFC ли? Сигурна съм, че и те от магазин за пържат пилите са били. Виж толкова хитър. I'm sure. I'm positive. Of course, Percy never cared much that he didn't fit in. I'm not sure he even knew what fitting in was. Pretty. So very pretty. Сигурна съм, че пърженото пиле ще бъде най-топлото на света. Колко често ще мога да минавам да ги... Тази къща... Like they couldn't remember their faces. Or they couldn't stand remembering them. A crib. Oh, God. Oh, Jesus. When was the last time there was a baby in Wellington, Wales? Ще попадам на човек. И аз ще се напикам. Просто ще се напикам. Не, искам да взема очевидно този кофти carrot. Maybe I should make some bandages, just in case. Ти вече имаш две. Споко, не ти трябва още. When will they stop crying? I wonder if they meant the kids on the train. Уф. Да отидем ли на втория етаж? Not sure I want to. What's on those beds? Oh, God. I'm not the only one remembering the children, am I? Makes sense. They're all off their joy out here.
Nope, even more creepy като спре. What's on those beds? Oh, God. I'm not the only one remembering the children, am I? Makes sense. They're all off their joy out here. Cold. Empty pill bottle, empty pill bottle, empty pill bottle. A toy tea set. Funny, Percy never played with toys. He didn't like anything that wasn't really the thing it was supposed to be. A toy tea set. Funny, Percy never played with toys. He didn't like anything that wasn't really the thing it was supposed to be. Нека да дойдем тук. Крафт. Окей, да си направим локпик. И да се махаме тази кришичка. Disposable safe cracker. Mechanical bits. Okay, let's get the fuck. Как се стига там? Там някакси трябва да се кача. Но как? Ще ни направят пилес комплекс. Уе! Може и да не правят. Не можем да съдим хората за това, че нямат достъп до пилес комплекс плей. Не се прави така. How do I get there? Мога ли да се кача върху това? От тук ако скочим. Не. По плета мога ли да се катеря? Не. Как да се кача там? Може би оттам трябва да се кача пак на втория етаж. И от ето тук да скоча насам. Yes, let's search a toilet. Nice. Nice. Linen. Locked. Aha, but I remember how to make a lockpick. I don't have bobby pins, do I? Wait, I'm sorry to report that the girl Spoon wouldn't eat her porridge, so I sent her to bed without supper. I don't have pins! Много тъжно. Локпик. Имам само един боби пин. Прямо още един. Сад. Упс. Ще живота даже тотално забрави на момент, че съществуват такива вери като Макдоналдс или KFC. Хуа. Препих. Хей. Аз пък тотално забравих, че имам чай. Който има аромат на ягодово кексче. Чудесен чай. It's good tea. Okay, it's good tea. From a good cup. By the way, ако случайно си нямате чаша, от която да пиете и откривате, че си правите чай в шепи и шепите започват да ви болят и не можете да си отваряте вратата най-малко, защото сте си изгорели кожата, продаваме чаши. Можете да ни подкрепите, като си вземете чашка. В arx.bg. Случайно си нямате чашка. Сигурно, че вие сте разумни хора. Пълни с чаши. Чаши навсякъде. Защо няма боби пинс? Тук има магазин за боби пинс. Ще си взема. Бътния. Няма такъв. Метал битс, но не и боби пинс. Защо става тъмничко и не знам това доколко е лошо.
Боби Пинс, да, забравих как се казва на български. Тези малките джвъчки, деца такива метални, си ги слагаш в косата. Не фиба, но е пак такова за коса. And I can't remember. Дето реклама. Трябва 2 фиби, за да направиш шперц. Фиба ли е всъщност? Night's coming on. Верно нямаме по-адекватна дума за това. Окей, явно е фиба. I guess it's фиба, then. Да, и аз точно това си мислих поранче, за какво дяволите ме карат 2 да ползвам, за да си направя шперцче. При положение, че едно е предостатъчно. Mum never knew what to do about Percy. Except love him. She was good at that. Момче. Rules of the Garden District. Don't steal. We have little enough as it is. Не ползвайте така музика, бе. Don't steal, we have little enough as it is. You're welcome to visit, but do be sociable and have a chat. There's a nice fellow. Sleep in your own bed. Remember Goldilocks? You can eat any fruit you find except the fruit of the apple tree. The bobbies will kill you. I thought the Garden District was a wilderness of lawless lunatics. Apparently it's just got its own rules. I'd better figure out what the other ones are. Why is she here? Yes, we remember. You don't have to bloody remind us. The present is awful enough as it is. Не съм сигурна, че съм готова да съм навън. Point of departure. Добре, тъй като съм насъбрала бая работи, искам да се върна до базата, която е на майната си. За да си депозит на всичките нещица. И оприти. Why is it so pretty here? Пета да света на. Боби Пин! Ти да пиша на къща. Окей, ден. Това ли беше? Is that the house? Не, това е друга къща. Явно. Тизай. Боби не разбираш, търси една къща. Ох, господи, искам да си къла самичка. Друг ти каза Боби и го призова. Забравих, че така работи. Така, и тук някъде ли беше? Ето я сега тази къща. Окей, и мога да отключа честа. Отключваме го. Бой не е по-малко крип. Chill lurking about the village at night, I'll give you a jolly good thrashing. Найс. Много се радвам да чуя. Човекът Фиба се появи. Pocket Expansion Kit. Това ли са тези растения? Най-добре. Добре, и сега трябва да ида към... Натам? Yes, натам някъде. Продължавам да искам да бягам по грешните начини. Какво се случва там? Какви сте огнил? I don't know whether to think about him in the present tense or the past tense.
Брат, не говори, докато е толкова крипи навънка, моля те. Ако може. Oh my god, why am I outside? Тук някъде е моята къщичка. Какъв access hatch? Къде до? Filter. Някъде? Това ли беше? Да. Ей! Тук. Thankfully. Кой не се е появил през това време. Because I was going to cry. Crafting ingredient. Добре, директно инвентори. За да си прибера всичките неща. Branch. Nice. Open a single mechanically locked safe. Това ще си го ползвам. Scotch makes you drunk. Use to craft items that remove toxins. Добре. Мести си всичките тези глупости. Cosful. Very short time. Crafting ingredient. Crafting ingredient. More crafting ingredient. Съм дигнал третия алт. Oh my god. I'm going to cry. I'll just drink this magic pill. Well then. Causes minor damage and temporarily reduces movement when stepped on. Ползваме inflicts minor damage on impact. Can be used to distract targets when thrown. Nice. Crafting ingredient, crafting ingredient, crafting ingredient. Place all crafting components. Ох, вместо да прочета. Crafting items to stash. Yes. Thank you. Oh my god, колко работа ми спести. Increase maximum stamina for a moderate time used in crafting various cures, including a powerful healing balm. Crafting, yeah. Теб също те прибирам. Inflicts minor damage, as is, can be used to craft various drug darts. За сега ще прибера повечето и ще си оставя like 2 в мене, примерно. В случай, че ме дропят. Просто не помня какво случваше, като умреш реално, дали не си губеше нещата, които държиш в себе си в инвентара. Just a sec. Така, добре. Какво друго? Тези cold drops също ще прибра 2 от тях. Rotten onion. Delish. Stamina for a very brief time can cause food poisoning, can be used to craft exhaustion causing drug. Nice. Добре, нека тези неща за сега. Така. Добре, и сега ще си ползвам този expansion. Тай. And I'm going to sleep, I guess. До like 6. Примерно. To sleep, perchance to dream. Getting a bit thirsty. Possibly. I better find something to drink. Where's a pub when you need one? There's a pump on Barrow Home, isn't there? When you consume food, your maximum stamina increases for a short time. When you're too hungry, your maximum stamina decreases. When you drink, the cost of sprinting is reduced. When you're too thirsty, sprinting costs more stamina. While ignoring this won't kill you, do try to remember to eat and drink so that you can benefit from nutrition and hydration. Where was the lavatory?
Уи! Ном-ном. Абе, сме готови за нови приключения на вълна, о май гад. Представете ли се? It's amazing. Revolutionary. Все още е тъмно навън. Някакси знайки, че е сутрин е less creepy for some reason. Oh, hi. Surrender Dorothy. Don't think Dorothy is gonna surrender. Добре, там не можехме да идем. Все още няма хора. Тези предполагам, че мога да ги бера, докато все още светят. Така че сега ще... Нищо. Така, добре, имам си вече и водичка. Ей! Рипнало ли е? При мен няма проблеми уж. Нямам и дропани пакети. Явно Twitch нещо се габарка. Тук бяхме ли? В същото място ли като преди? Май да. Йоп. Също. Що е? Ноп. На-а. We're back F5. Не беше от интернет. Нещо Twitch се такова. Ангери. Как съм на 720? Не може да съм на 720. Верно съм 720. Output видео. Не виждам нещо да ме пута на 720. Вау, Twitch. Ти... What the fuck? Нямам никаква идея защо на 720 при положение, че насякъде съм си настроила. Ето, FPS ми е на 60. И на двете места и Base Resolution и Output Resolution си ми е 1920 на 1080. И Манов се чудеше. Еми... Така е, че така, малка инди компания, занимаваща се с стриминг услуги. Какво има тук? Абсолютно нищо. Има 3 букви на дома. Hi. Nice suit. Thank you. My uncle bought it for me last Christmas. Anxious to get back home to the village? Well, I live in the parade. No, you won't get past that door. Not without one of them disposable electrical cars that all the bobbies have. And a power cell. Know where I could mug a bobby? You're a brave one, aren't you? No. I'll trade you one. Don't you want to go back home? Home to all those bastards who chased me out of my house. When they all catch the plague and die. Then I'll go back. There's something I want a whole lot more. Those bastards in that camp over there. With the helmets and the proper weapons. They took something from me. You get them back for me. I'll give you my card. Sounds quite dangerous, isn't it? Of course it's bloody dangerous. That's why I'm paying you. Come and find me in that sort of hamlet over there. We'll trade. All right. Well, what are they? My medals. From the war. I won the DSO at Dunkirk and the Victoria Cross at Ramsgate. Those bastards. They thought it was funny that I still had them. Fucking funny they thought it was. No, I only need a power cell to fire this thing up. Hooligans stole most of those too. Right. Well, I'll see what I can do.
Well, off I go to a camp of robbers. Maybe I can defeat them with my rapier-sharp wit. I'm sure. Requires power. Power cell. Move soiled garments. Enjoy a tepid shower. Put on tidy clothes. Spritz on some scent. Peppermint or roses. Off of roses. Whoop a joy. Nice. Quite a lockpick. Jimmy bar, yes. Yes, yes. Force payphone open. Oops. Bloody bastards. Fight. О, хай! Аз продължавам да си събирам цветенца. Да. И трябва да се бия с някакви хора. Найс. Има ли някакви други мисийки? Tracking a quest. When you have multiple quests, you can choose which one to focus on by selecting it and using the track encounter. Okay. I'm sure this will go swimmingly. Surely it'll go alright. It'll be okay. Okie dokie. Тия хора ще ми щупят канчето. Ти я виж. Така. Big spot. Where is this big spot? Там някъде? Почти. Може би това. Мен, че ми се щупи лопатата. Бранч дарт. Съкровища! Открих съкровища. И коя от къщичките си? Have I been here? I don't think I have. Това е радио? I don't like the looks of things. Remember what we did. Yeah, nope. Look at that. Си онзи странен знак, на който не пише всъщност нищо. И ден. Сега всъщност мога да отида да говоря с хората, ако има някой натам. Да, има някакъв човек. Но нека да дойдем тук. Yes, why the hell not? Си котия. Bang on. Increases damage by explosive weapons by a moderate amount. Вау. Това предмет ли е? Или е директно го уча? My goodness. Има ли как да се кача там? Може би е от тук. И после от тук. I miss Mum. Not Dad, really.
Yeah. Добре. Може да ми се обратя тук. I wish the abyss would stop looking back at me. Sorry, dude. Не мисля, че бездната подбира. Master Tinker. Increases chance of doubling durability of crafted item by a small amount. Cute. Nice. И как да мина тук? И има ли нещо тук? Това е по-важният въпрос. И какво да правим тук? В тази игра какво се прави? В тази игра имаме едно малко по-алтернативно бъдеще в Великобритания. Някъде по времето на Втората световна, I guess, нещата малко се отцепват. И правителството започва да тъпче гражданите си с весели хапченца. Така че да са малко по-лесни за манипулиране и управление. И ние се оказахме едни от тези хора, които са малко по-такива неподатливи на тези лекарства, така наречените даунери. И ни избутаха от нормалното общество. И сега се опитваме да се върнем по някакъв начин. Има някакви елементи на survival в тази игра. Трябва на моменти доста да се стелтва. И да, не знам какво ще ти разкажа. Малко тония филм с Кристиан Бейл, където беше като матрицата малко. Кой е този филм? What? Объркана съм. Мен ли се оплашиха? Макс стамина радиост. Уф, трябва да имам нещо. Нека видим. Нещата, които събрахме. Can eat these? They're not terribly filling. That increases maximum stamina for a very brief time. Okay. Sure. Къде ми бяха статуите? Хънгър. Всъщност съм окей. I guess. It occurs to me that the locals may not be all that welcoming. Oh dear, let's try not to get killed, shall we? I'll try. Equilibrium. Помня, че съм го виждала. Мене ми беше много любим. Arthur Wellesley. Кеф ми, че съм сложили конус на главата. Let us in or let us out. Fuck your poncy clothes. I see you. Excuse me. Hello? Anyone out there? Are you a tourist? You're dressed like one. Shit. Slumming it, are we? Must be nice to have a closet. Over here! Over here! Do you want to get thrashed? Oh boy. Come in! Come in! God, you're new here, aren't you? From the parade? Yes. Well, What? How could you tell? Yeah. I'll tell you how to survive your next 5 minutes, and in return you'll give me your socks. Well, that's outrageous. Your funeral. Дай си чорапите на жената. Why are they so angry? Because that suit you're wearing reminds them of all the jolly, proper, decent wellies who drove them out of their homes in the village. And now we're all cold and tired and starving to death. You better get a nice sharp rock and rip that to shreds.
My uncle gave this to me for Christmas. Or they'll rip you to shreds. Shit. I hadn't thought there would be so many. Yeah, it's like the latest groovy nightclub, isn't it? People get a bad batch of joy, and it like flips a switch, and they can't take joy anymore. So they get chased out of the village. Been a lot of bad batches lately. So what happens if I rip up my suit? They invite me over for tea and biscuits. Then they really won't give a damn what you do, so long as you don't take things that don't belong to you. Or go up and punch someone in the nose. Now you can survive the next 5 minutes. Cheerio! Torn suit is now available. Oh no. Oh no. Тя как матката каза, гледай да не крадеш. Първото нещо, което направих, беше да открадна. Първото нещо, което направих. Search rubbish bin. No one saw me hide. I bet I could stay here forever. At least until I starved to death. Найс. Рокове ли ще ги търсиш? Ей, майт. О, не мога да крафтя, докато съм вътре. Жал. Имах някакви такива надежди. Bandage, torn suit. Oh, proper suit. Oh, no. Трябва да го скъсам. Потискаха чувствата за нещо такова. Този леко се опърлива. Може да ги удреш навсякъде, но не и носа. Това не е крадна. Само си взимам. I don't wanna fit in with those awful wastrels. Upsets decent folk, obviously. You are a good suit. Кофти. I don't think my suit is decent anymore. I could wear it around the garden district, but proper folk will have me pegged for a wastrel. Jesus. Добре, с тази не откраднах ли един силен кит? Ето тук. Що изчезна изведнъж? Объркана съм. Премтух ли? Ни да в еквилибриум им притиска емоциите с някакви ми казвате, може да така се каже. Супер ксанкс. Да, тук е. Значи нещо подобно. Киноидуда музика. Явно не. I wouldn't know what to tell you, Мацка. Thank you, Hex. Много благодаря. Loose screw. Защо имаш малки обувчици, да? I lied for you today at 4:15. That's not good, Percy. You're rubbish at lying. I was a good lie today. Who did you lie to? Mrs. Boyle. Mrs. Boyle came here? Her face was all red, and her voice was like Mum when she's angry. And I thought that you would ask me why she's angry. Why was she angry? I decided that she was angry because you were up in the tree next to Sally Boyle's bedroom window last night at 8:15 p.m. Oh, bloody hell. What exactly did he say? I told her that I was in the tree. Oh, Percy, that's very bad. No, Arthur, it's brilliant. Why is it brilliant? She won't make me be in trouble because I'm slow. You didn't have to do that. She told me not to do it again, so I promised I wouldn't. Thank you. I love you, Arthur. I love you too. Ние от време на време попадаме на разни спомени на Артър, главни герои, свързани с по-големия брат, който, доколкото разбирам, е бил завлачен към фронта. A safe. I suppose if there's something valuable in this house, it ought to be in here. Неговата локпик. Що говориш така? Дефинирай говорене и така.
Играта не е от най-веселите като цяло. Because the handle hammer-like object you can also dig with and pull out nails. What? Falling down. Barrel mock. Матинко. Мога да правя тук? Трябва ли ми това място при положение, че мога да си крафтя навсякъде и на крак? I don't know. Скоч. Спирам скоча, grab rock. Carrying too many rocks. Добре, не искам повече камъни. Той има толкова много скоч навсякъде. Не сте ли ултра мега бедни? You've picked up a book back in 1964. People read books to learn how to do things better. You should read all the books you can find in Wellington Wells. От тук има бая книги, които потенциално бих могла да прочета, но... Don't really let me. Чао, Тандърче! Как да се кача там? Аха, не стоби. Ясно. Втори огън. Kill bottle. Уф, тези хора навън не звучат. Ще искат да ме видят с добро. Някак си. Добрата новина е, че ме откраднахме всичко, което можем да откраднем тук. Нека да говорим пак с нея. Матинка, чакай, върни се. I need to talk to you. Have you been sleeping all right? Sometimes I hear horsemen at night. It's the fall, isn't it? Не съм убедена какво ти кажа. I'm not sure. Добре, той вече си носи гадния костюм. Уви. NPCs have status indicators over their heads. The white outline fill represents awareness. As it goes up, NPCs become more aware of you. The red outline fill represents suspicion. Once completely filled, NPCs become hostile. It's combat time and you can't conform anymore. NPC health is displayed as the filled triangle inside the indicator. Be aware that some actions cause instant aggression, like trespassing or stealing. Welcome to the bloody Golden District. Wow. What a waste. I know how you feel. The bobbies have a thirst on them, you know. I guess they do. Didn't we go to school together? Miss Bing's class. I've seen an apple go rotten in my hand. Fuck Verloc. I wonder who that is. At least we have our memories, right? Stay out of the fog. It bites. Всички тези хора са луди. Hello. Stay away from the ones with the plague. It's a terrible way to die. Yes. Нека да вземем още малко камъни. Нямам кой достатъчно камъни. Сега вече имаме. How are you holding up? Sometimes you just have to eat rotten things. That's life, isn't it? At least we're alive, right? If you find fresh food, don't try to hoard it. The blight turns things rotten sooner than you think. Не, сигурно съм, че нещата по принцип са развиват. I think. Няма как да съм сигурна, разбира се. Как изкара радото. Доста приятно, всъщност. Яко суши, яко торта. One day we'll all just look back at this and laugh.
И накрая завършихме и с една сесийка. D&D. Беше доста фан. You're trespassing. Oh no. People will be cross. Violent even. Well, nothing lasts forever, does it? Never thought it would come to this, did we? Boys, well, this too shall pass, I suppose. I try not to talk about the... you know, but sometimes I just can't help it. Мацко, не си много добре ти. Това е това местенце, откъдето започнахме. Тъжно съм доста близо. Какво мога да правя тук? Rancid stew. Ew. Big ew. Huffs and puffs. Hui. Тук отзад. Something? Someone? Мога да скача? Nope. Maybe the abyss would stop looking back at me. Че бяхме тук, I think. Или просто този напис го има на няколко места. Абсолютно вероятно е това да е. Не мога да се кача. I want to get up. Up. Не мога. Това беше тортата. Рождена патеричка. Thank you. Много ти благодаря, Exist. I feel tainted deep inside. Но защо така? Какво те тейнтва? Не мога да се качай там. Please stop crying. Ще гледах едно персона стримче, човека ядеше такос с ананас. Well! Човек, който харесва пица с ананас. Чувствам, че не мога да хлебя човек, който харесва да яде такоса си така. You know, лицемерно би било от моя страна. Специфично такос ли бих яла? Може би не е задължително. Како? Май год, защо како? В Steam Festival има интересна игричка на име Minute of Island. Cute? I might check it out. Аз вчера погледнах разни игрички. Някои доста приятни. Особено една VR такъв Quest Adventure. Много приятно изглеждаше. Чака, започваш да се замисляш за VR. Possibly. Изглежда доста добре. Death to... Съм сигурно в обещам. Obey order. Вау. Missed VR. Не беше Missed VR. It could be worse, I think. At least you can drink from the pumps here. Yeah, това е така. Hey, pick up the shovel. Излизаше някакъв диалог. Rancid stew. Боже, къде са сложили супата. Искам да вляза в тази къща. Стриаля. От тъп остров. Без гледам чата разбрах кой го написал. Това ми извяр, нали? Нали? Това принцип не чак такава мистерия.
Ей! Мога просто да вляза в този дом с влом. И да, you know. Маркират ли се като крадени? Не. Добре. Hello, Ниф! Както виждаш, аз в момента обирам някакви мизерни, тъжни хора. Naturally. Това е нещо, което правя. Аз обирам мизерни, тъжни хора. Не трябва да съм тук. Мизерни са, като ги обираш. Well, I can't help myself. Just look at this lad. Нямаше нищо. Ох. Чак ме заболя сърцето. Как обирам този човек? О, фак. Сега не знам този човек дали мръдна така, защото ме видя или защото бъгна и слингшотна на някъде в къщата. Брат? Какво правим? Брат? Окей. Като говорихме с бъгове, here it comes. Ох, знам, че този човек има други неща. Зак! Аз като една видна крадла се нуждая от тези неща. Чакай, ще дойдеш обратно тук. Хай, хай. Там знам, че имаш някакви неща за мен. Така. Да не си говорим за бъгове. Пак ли е тук отстрани? А, той седи там. Ох, трябва да го чакам да седне на другото място. Мизерника. Седни на това тъпо столче. Що си такъв? Сядай на столчето. Сядай на него. Хайде. Хайде. Удобно столче. Има ли как да запиша? That's a bit risky. Look what happened to Goldilocks. Haggler. Small chance of getting discount when buying items. Не искам да сядам, но меко. Нервички. О май гот, тук има човек. Та жена ми изкара къла. О, год. Добре, не ме кефи как веднага ключки ти казва, че стрес пасинг. Не може ли по-далеч? Първо пасинг, после дос пасинг и накрая стрес пасинг. Jesus Christ.
Дори имитират коментарите на Гарет. Иска disposable safe cracker thing. Аз обаче би трябвало да го имам това. Що им показва само food and drink? Repair kit. Искам... О май... Колко много глупости имам тук. Го ползвах. Това за сейфовете го ползвах вече. Но го ползвах в катедралата. Тотално изключих. Ще има тук много пръчки. Добре, така един, че не мога да го отключа това сега там. Сега чакаме пича да си седне, I guess. О май гот. Добре, и когато получим от някъде пак нещото за сейфове, ще се върнем. Ще крадем. You're all right. I knew you once, didn't I? I knew you once. Probably. Probably. Там дали има нещо. Ще се пречукваш само когато аз целенасочено те пречуквам. They never told me what that specialist said. The one in London, when they took him to see him. Мога да крафна Джимми Бар. Не видях какво ми коства, ама... Не, too late. Една монета. Това да напишеш grow your own vegetables до снимката с оглоеното бебенце е леко притеснително. Леко сорта притеснително. Добре. О, имаме нови глупости, които може да си приберем в къщичката. Турли. Средата ли беше? Underground. Not anymore. Тук има ли не? Oh, no. So. Има скоч. Откъде всички тези бедни хора, които нямат достъп до храна, дори имат толкова много скоч? Where? How? Какво се случва? Така, to inventory. Всичките crafting ingredients да дойдат тук. Включително и тези дъртс, повечето. Калтропс. Не мога да прибера камък. Can be used to distract targets and inflict minor damage. Stop that nasty bleeding and feel a tad better. Stops bleeding, restores a moderate amount of health. Jimmy Bar. Okay, next we'll pause on repair kit. Fixes leaks, holes, and mechanical problems in many circumstances. Okay, този бранч. Знам как ни помага, но sure. Може да остане. I'll allow it. Колко е 3 PM? Може да се опитаме да срещнем с тези пичове горе.
I guess. Но ми ще ходим да се срещаме с тях следващия път. И за да приключвам за днес. Да ви допадна играта. Много ми хареса на мен. Днес преживях нещо доста интересно, казва Спектра. За първ път в чата ми се появи Nice Guy съобщение. О, явно няма да изтръгна докато не чуем тази история. Спектра, какво имаш предвид? Какво се случи? I want to know everything. Как можеш да спреш историята си там? Много е неуважително. Алкохола не е храна. And overwrite. Yes, I do. Ще минеш цялата игра. Най-вероятно. I guess. Аз най-вероятно доста бавничко докарам за момента. Докато опознах какво се случва и събирам абсолютно всяка една глупост. Но усещам как най-вероятно ще видя кое е смислено да се събира и кое не е. Щеш да разказваш нещо на стрим. Беше нещо скандално, помня, но не помня какво точно. Кое е Nice Guy съобщение? Ами, и аз това се чудя. По принцип, Nice Guy, този термин, е от... описва онези хора, които са такива... ето Спектърът казва. Всичко започна с едно съобщение. Днес беше страшен ден и премина в това как жена му скъсва с него, ама приятелките я накарали да се събрат, защото нямало да намери друг като него. What? Дека съм играла си, не знам колко час съм играла. Ти така ли не намери Плами? Може да се изпиратства, валега. Иначе Nice Guys са онзи тип мъже, които са такива... Аз не съм като останалите пичове, нали? I'm a nice guy. В принцип човек, който трябва изпитва нуждата да изтъкне, че е добър човек, най-вероятно не е толкова добър. Факт е, че трябва да го кажеш. Не знам, това за мен е един огромен червен флаг в човешко същество, да кажеш аз съм добър човек. С коя игра сингъл плеер игри съм в някаква неадекватна фаза. Доста вероятно, да. В принцип, телефонът ми вибрира. Спектър, ще научим ли края на тази история? I must know. Да, не знам доколко добре успяхте отговор на съобщението на въпроса. Но ако искаш, можем да си разискваме в Дискорда по-нататък. Какво, как? Може би това е цялата история. Yeah. I don't know. Must get all the drugs, гаражче. Още дори не сме стигнали от това. Събираме наркотици, но установихме, че тези бедни, гладни хора имат някакво безумно количество скотч just lying around. A lot of scotch. Спектър казва, nice guy, онези хора, които викат, не могат да повярвам, че жените предпочитат онези мъже, които ще си играят с чувствата им вместо nice guys като мен. Yes, exactly. Other men are trash, but I'm a nice guy. Аз никога не бих направил такова нещо. Не мога. По същия начин и nice girl, които траш толкова други жени, за да се чувстват по-добре и са такива. I'm not like the other girls. Yes, big red flag. Run away. Never stick to that. Да, добре. Това е от мен за днес. Следващия път ще опитаме да пребием онези хора на могилката, за да вземем от тях медалите, за да можем да си спечелим електронна карта и също така да намерим от някъде Power Cell. Ви объркахте ли се? Аз до някъде. Но следващия път ще видим. Кой го е грижа за чувствата, като имаш кенбе чорба? Ето това е истинския въпрос. Истинската дилема и истинското лакомство. Много ви благодарим всички. Я да видим. Сега, коя добра душичка? Клик. Клик. Ще зарадваме в Twitch.
Twitch, скъпи Twitch. Кой е тук? Кой играе? Какво се случва в теб? Така. Искате ли... Ще ви пратя при... това е англоговорящ стрим, да знаете. Една мацка, която Влад ми я показа преди време. Много ми харесва, много е забавна и е много миличка такава и е супер активна с чата. Така че може да й кажете едно хай. Be sweet, she's a nice lady. Забива ми Опса. Thanks, Опс. Рейд, така. Спектрите само довършва. Общото през цялото каза как скъсала с него жената му, приятелките я накарали да събере с него, защото няма да намери друг като него. И нямаше идея какво пикачу лице имах през цялото време. How do you reply to that? Man, I don't know. Да. Thank you for today. И ще се видим отново другата седмица по някое време. Бъдете добрички. А утре вечер гледайте Влади. Ще играе Норгард, което е нещо като RTS, ама не точно. Изглежда преди. Не знам. Ще се видим скоро. Бай! That's like all of this was happening like all at the same time. It's like intense. Yo, Arx live. Welcome. How is everybody doing? Thank you so much for the raid. Welcome. Incoming transmission. We are live with Arx Live. Thank you so much for the raid. Welcome, everybody. Hope you are enjoying your Thursday. How are you, Zen K?